Защото си именичка, днеска имаш имен ден. Стой мирно. Мирно. И аз имам имен. Трябваше да се върли. И аз имам имен ден. Имен ден. Ти имаш имен ден. И аз имам. Добре. Не, бе, има го, има го. Чекай, че не мога да включа и аз. Този другия оператор, нали, на Милея фирмата Варненската. Тя е интернетна фирма. Тя е много. Да, на тя много хава. Нищо много прихава. Купа го е, но не е купа го за лица. Еми сега, така е. Това ще помеш на листа труба. Така. Какво става? Фил прави. Всички едат ябълки. Какво прави с обещове? Просим. Ты сюда.